карали за двобоя две различни полувремена по-моему. Да, съгласен съм с вашата преценка. За мен е понятно на базата на проблемите, които имаме в физическата подготовка. Знаете, че почти цялата подготовка е пропусната заради болести, заради контузии. Основните футболисти пропуснаха този изключително важен период за нас. И съвсем нормално е при сорта програма да отпадаме, поне на този етап, но смятам, че с мачовете трябва да дигаме нивото и да бъдем съвсем различно ниво. Като цяло ми смятам, че е закономерен резултат на фона на показаното. Матч с поделено отмощие в едната, в другата страна. И затова смятам, че заслужим резултат. Тази точка дава повече спокойствие преди първата шестица. Аз съжалявам, че пропуснахме да спечелим. Нали, след като се боря от почти целия матч, необмислена постъпка на наш футболист в наказателното поле би трябвало да се посяга в тази ситуация, но явно, когато дойде умората, човек не може да мисли бързо и оптимално решение да вземе, за голямо съжаление, и допуснахме това изравняване. Иначе смятам, че можехме да изкараме и да спечелим този матч. Това ли само се обяснявате с пада в играта в второто полувреме и съответно сборени ли сте от смените, които направихте като шумите? Смените са винаги риск. Знаете, че има мачове, които са печеливши, има мачове, които не се включат чак толкова добре, но ние нямахме и други варианти, защото Мартин се повмори малко, трябваше да го заменим. Аз го отдавам най-вече на това, че имаме проблеми в физическата подготовка. Това е нашия проблем и затова при вторите програми, ако забелязахте мачовете, след 60-70 минути имаме така видимо регрес в движението. Благодаря. Добре.